Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Куп Кабакум. Месец февруари донесе още много важни стъпки към завършването на този проект и съвсем скоро вие ще можете да се нанесете в него. Стените са подготвени за финалната обработка. Мазилките създават перфектната основа за бъдещия интериор. Модерни инженерни решения. Монтират се електрическите и слаботокови системи, които гарантират функционалност и елегантност. Балконите придобиват един завършен вид. Поставят се стилни и модерни парапети. Комфорт във всеки детайл. Обособяват се общите части за удобството и уюта на бъдещите обитатели. Финални щрихи. Започна монтажът на входните врати. Естетика и хармония. Продължава благоустрояването на дворното пространство, а сградата все повече придобива своя завършен вид. Финалната права е съвсем близо. Скоро Куп Кабакум ще се превърне във вашия уютен и стилен дом край морето. Следете новините ни!